решихме този труден проблем. Трябваше да се избере най-добро домашно вино. Значи това е традицията, която спазваме вече в продължение на втора година. Давам думата на председателя на комисията, Недялко Илиев, който ще обяви резултатите от този конкурс. Нали знаете, в такива случаи се казва, дами и господа, за мен беше голямо удоволствие, голямо предизвикателство да остана пред вас. След този сериозен увод искам да ви кажа, че наистина бяхме доста затруднени, но така или иначе всички сме добри, но между нас винаги има един, който е най-добър. В нашия случай това се оказа господин Венелин Харалампиев. Удоволствие, че мога да... Чакай. Може би да скромно ще прозвучи, обаче 18-ти път вече. И за да не сме голословни, една кана... Оф, чак, че останало етикета. Само за 18-ти път. И не знам как ще прозвучи. Точно преди месец носех една бутилка, бях в Австралия на командировка и там получи също, само че не официално, не държавно, пак получи приз.